Днес ще прибираме моето бюро. То аз го снимах, ама спря това и не могах да снимам другия буклук. Ама ще ви го покажа. Ще ви го покажа накрая на клипчето. Сега махаме тези мокри кърпи. Аз мокрите кърпи си ги прибирам не на бюрото. Аз искам да го украся. В следващата част мисля, че ще го украсявам. Ето тук ще... Не показалось или... Наверное, показалось. Ладно, расходимся, чего уж. Коче ще ми се уснат. Вижте какви очила имам. Това са 3D, ама... О, разноцветени екрана. Искате ли да ви покажа? Ето, служете ги. Виждате ли? Что вы опять приперлись сюда? Я же сказал, рабочий день уже давно окончен. Да женщину, которая должна быть свидетелем, по дороге к вам в полицию как раз таки избили. Вам не кажется это каким-то странным? Спасибо большое, ты меня прям... Слушай, а как ты к серьезно смотрел? Да забей, ничего сложного, пустяки. Просто повезло. Ну что же мы просто так стоим? Давайте быстрее бежать к камере. Това е за следващото клипче, няма да ви показвам кой е навътре. Тъй в долното ще казва, че слагам всичките си материали, които ще ги показвам в клипчето. Ето толкова ми е често сега. Ей тази част ще прибираме сега. Взимаме пакетчето, сега ще ви сложа тук. Това е за моя телефон кълъвката. Слагаме това. Е така тетрадка. Е такъв молив. Молива ми трябва. Съвсем ще го изядя. Тъй. Сега ще ви покажа едно нещо. Аз сама го правих. Та-да! Това е гривна от такова. Ей, слагаш и ето, гривна имаш. Този буклук също. Тъй. Готово. Слагаме го долу. Може да ми потребва за материал. Тъй даже по-гъчно. И сега ще ви покажа как се измени моето бюро. Ето нашето бюро. Аз толкова се развам, че го прибрала. Защото тук исках да го украшавам, исках да го правя по-таково, по-красиво, защото ми е скучно вече. Скучно ми е да гледам на жълт цвят. Но жълт такъв, жълт. Ну да, ето. Прибрал го. Пляскаме. Ето, пляскаме телефона. И клипчето свърши, затова чао какао. Вие бяхте на моя канал.